Доброто от Дойчланд за България. Как сте, моите хора? Как е в България? Добре ли сте? Ко ме разправяте Дойчланд, Мойчланд, Дойчланд, Мойчланд? Вижте в Дойчланд какво става. Дойчланд, Мойчланд. Дойчланд, евро. Пари, пари, евро. Дойчланд, Мойчланд. Абе bu Bulgaristan'da öleceksiniz açlıktan babu. Ne bana değilsiniz Bulgaristan. Bulgaristan'da ne var be babu? Viş, Deutschland, Deutschland, пари, евро, евро, въртене на евро. Елате в Deutschland. Ай, Джано, Джано, пари, пари, евро. Ay, nasılsınız canlarım benim? Ha? Ne? Alın size, alın size, alın bize, alın size. Абе, заповядайте в Германия, ко ми разправяте джоб центъри, моб центъри, оня ти пише, оня ти превежда, няма такива работи. Иска се стимул, иска се воля. Къде бързате, бе, другари? Вижте, вижте, това са парите на Германия. Това са парите на Германия, на Билефелд. Deutschland, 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 Deutschland. Как става? Deutschland. Вижте, пари, пари, евро, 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 евро. Елате, елате, виж какво става, братко. Виж, виж. Тез пари, кога ще направиш в България? За 10 лева гюнделик отивате чапа да въртите. Няма такова нещо. Вижте, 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 вижте. Дойчланд. Дойчланд си, Дойчланд, братко. Ко ще ми разправя за врелни кипели, най-само за България? Няма. Елате, вижте, какво става. Виж, виж, това са пари. Това беше една хубава реклама от Дойчланд за цялата планета. Благодаря, че ме гледате. Чао, бомбино!